Вие го изключите от това, когато всички останали имат екран, вие имате екран, а само то няма, за негово добро и за неговите здрави очи, вие създавате потенциална жертва на наркотици, на алкохол, на трафик на хора и на всичко останало, което един човек не иска да си пожелае за детето никога. Защо? Защото той има тласък да се докаже, че то може да е повече от останалите, след като вие не му позволявате да се припознае в околните, което, пак казвам, това е абсолютно нормална нужда на всяко подрастващо същество. Да има същото клинче като Мими, да има същите слушалки като Пепи и така нататък. Това е абсолютно нормално и трябва да го подкрепим. Нека да използваме телефоните разумно и нека да ги дадем на децата и да им кажем: да, това е вещ, която ти е нужно да се научиш да използваш мъдро и тя да ти служи, а не ти да служиш на него. И нека това се случи на 5-годишна възраст, но в норма, с определените правила.